Тая ли ви спраща? Няма да участвам за това. Тая е снимана по Фейсбук. Смъртоносна жена. Жената не я иска никой събират подписи да интерират. Това са полино Германия. Жената е болна. Бата има силна и сметките, работещата водите, но другото е болно, където хората да махай. Свързва тя с измамница, с кражби, с всичко, а товари нас. Тивето съвети у съда и вземат информация за нея. Подписваше се да на... понеже е стара да на и до затвора се подписваше. Тая жена. Какво се подвизавате? Една ограби с тая жена. Какво точно ви откраднала? При нейния роднина прокурора, къде не я иска никакъв. Какво ви откраднала? Нащо каза прокурор, Лилио, ти ли я доведе, ти я доведох. Не, аз и те доведох. Аз и те доведох, така рече той. Ти ли я доведе, Лилио, ти сега си бери я доведе. Бият, чупат я, завади ни нас. Жената е болна. Внучката ми, дъщеря ми, не е у чужбина, тук е. При няколко дни тук е. Днес, аз като отидем на къща, защо ми излезам, тя се качи около и обикаля да влезе вътре и аз я годим. На друго место още ти крадат, не само тук. От милиците казаха, че юрели на Младен Стоянов. На Младен Стоянов е годил. Тая, Букуко. А сина е у Америка 15 години, разведе го. Разведе го, ето. Моя син е в добре. Аз от нея не съм добре. А та иска е. Родена е у сметките. Родена е у сметките, там е една варена, като такова. Иначе е болен мозъком. Погледни. Същата е. Същата е. И е болен мозък, от друго не разбира. Моби крадна, ни каже крадна. Ще ви обясним. Тук има една група. Има една група, които са такива от... От... Как от мене? Мога ли аз да им дам квартира? От нея. Това ни търмози 10 години. Аз му стриках там, она даде 200 лева и го взема на мен и даде влагата. И сега това са дреки, къде че ти стърмил. Тук болния мозък, за да ми вземе стаичката. Дава 200 лева и го взима. Защото 20 години държах майка уринирана, мочена, а майка не държах. Един път се ме вземела до нас и глупа си път. Тя е голна, но никого не е признателна. Всички те мрази. Никога не е водила майка ми дойде. Глупо, готви къде я пращат от психиатра. От психиатра да водиш какво е положението. Отидете от цяло. Глупа е такава. Хора за всички те събират подписи да я изгонят. И тапети, за да живее тук. А така. А има жилище дадено и не ходи там. Може да ходи, проверите. О, Краси се казва, жената, където продава на ние. Дай ги работи, ти кай, това не. И дъщеря и чупиха съклата, биха я какво ли, не я иска никой, жената е болна, защото няма кой да я води. И сега, къде вика Лелио, то у военните прокурора се плашеше да не я макне, защото она го върти. И аз съм Лелия, Лелия съм на прокурора. Това всичко се чинява. Всичко се чинява. Те е... Ето, она се чинява, казва, че съм аз. Аз и Бери Ядвит. Аз откак починам омъж, горе флезата си скъп. Раменете. Та луда к***. Ето за израз. Да кажем к***. Тя е крадла. Крадла. Е там магазин, крадна, крадна, крадна. А тази, която говори с мене, краса... Сино не ме е бил. Ние живееме психически от нея. И понеже нема вече живот, това не остави тука. Осъди ни. Даде 200 лева подков на тоя стари опърцал, къде я описваше. И ми го взема. Да ни дава квартира. Това го върши. Она ми го взема и е там. И отиди да видиш къде. Значи го, за той е дома. Еди че е тука, еди че е у къщата. За той, не е ния зет. Веднъж крена, тя го заключи. Веднъж ми открена 400 лева. Веднъж открена 130 лева. На къщата пак открена 180 лева. Заключа го вътре, една от двете и го изчина се и къде. И аз да влезам да се ставим пред нови, че знам и си парите с мене. Погледни. Тиска се, жената е болна, разбираш ли ми, болна е? Болен човек, той не ходи на работа. Тя никога, тя не има трудов стаж никакъв. Един психично болен човек, той не работи. Там до мяса влезли, като ми тура злато, ме е злато. Турат ли ме ни? Като ми прави лошо, ще й правим лошо. Никога не ще ми прави лошо, ате... Ма за вратата се са... Тук е по-дъж кензана на вратата. Обутал мои гащи в момента. 50 чифта гащи съм купила. Тя обутал мои гащи. Ти удисваш. Кажи какви са нейните гащи. Не е обула от тех, обула е от... Не знам, над 50 гащи съм купила и милица ми каже. Купим, нема, купим, нема. Нека да го докажа. За вас усрами, че съм краж. Бе, ги кора. Предали сме, она има съд, ние кранеме и они я питат как. Ми тя е вълшебна, през прозорците лети. Това го казва. Това го казва. Тя е вълшебница и лети през прозорците. Това казва. Ви да те к***. Ето, епитет. Нервите ми издържа. Как не е? Старти вътре турах, душе конела. А, разбира се, вътре душек с староремските душеци, шарените вътре. Спи с вътре с душеко. Има свидетели. Она до са не имала толкова години мъж. Та откачена.